Адам Династия, който записваше соло, беше в Чербил и едно от емблематичните неща имена за Текхауса. Всъщност ни подготвя към... Още ли сме на родителите мисионери, вече ще минавахме към тези. Само твой вървят. Само мой вървят. До Аки Берген са само два. Аки Берген, това в момента Аки Берген. Не, това е Крислех, който обаче един човек, който записва през малко като едни много хубави неща, парчета, такива проги в Чичковското първото парче беше проба, с което той доби. Миналата събота и събота с Пайпара в Чикаго. Точно някакво лице, които се води, примерно, Dark Room, Devils или нещо такова. Dark Room, нещо друго. А има трябва да се обединяват диджеи, да се кръщават Swedish House Mafia и така нататък. SOS. SOS. Ние какво сме? Ние сме точно диджеи, които се обединили. Не толкова из диджеи с... Абсолютно. Амата сега става. Добре. А това обаче всъщност